Здравейте на всички и добре дошли отново в моя канал. Днес ще разгледаме темата за храненето в училище и ще ви дам няколко бързи, лесни и лично според мен здравословни идеи за обяд в училище. Тъй като много от вас ми писаха, че турнето, което правим по случай пускането на тетрадките и органайзерът са много малко, заедно с Office One Superstore и Egmont България решихме да добавим още 3 града към нашето турне и за да разберете кои са те, ще трябва да останете до края на клипа. Когато бях ученичка, в голямото междучасие всички се втюрвахме към лавките, откъдето си взимахме круасани, вафли, тостери, сандвичи, банички и общо взето кой каквото искаше. И за съжаление не успях да си създам навика да си нося домашно сготвена храна вкъщи в училище и предпочитах да дам 2-3 лева за нещо бързо, пакетирано и в по-голяма част от случаите, богато на мазнини. От тези храни на мен много бързо ми падаше клепача, приспиваше ми се, падаше ми енергията и губех концентрация. И това, честно казано, не е много добра ситуация, в която може да попадне един ученик, особено когато учителите са решили да го изпитат на дъската. Затова е важно да проучим кои храни как въздействат върху тялото ни и да се обогатим в тази тема. Така че смятам, че идеите, които ще ви дам в това видео, са подходящи за голямото междучасие и за всички вас, които са ученици или студенти. Да, вярно е, че тази храна може да вземе някаква част от шанта, в която сте сложили всичките си учебници и тетрадки, но пък ползите от нея са много, като например тази храна ще стимулира умствените ви способности, паметта, ще бъдете по-концентрирани и като цяло ще запомняте по-лесно. Така че, без повече приказки, вече ви предлагам да се пренасяме в кухнята. Преди да запиша това интро, Стан ми се обади, че е супер гладен и че го мързи да си направи каквото и да било. Затова запрятам ръка ви и се телепортирам веднага в неговата кухня. Смятам да му направя всичките рецепти, които съм ви подготвила за това видео и ще го нахраня, за да може после той да няма така причина да ми казва колко съм лоша готвачка. И така, без повече приказки да се бавим, нека да преминем към първата рецепта за здравословни шишчета. А за тях върху бамбукови клечки направих комбинация от зеленчуците и месото, които имах в хладилника. Реших да сложа маруля, чери домати, кашкавал, маслинки и плъшко филе. За да си нося обаче храна от вкъщи, на работното място или в училище, е необходим и подходящ съд. Аз имам ето тази кутийка с няколко разделения, в която може да се побере дори храната за целия ден. Когато става въпрос за шишчета, не може да се мине без клечки и аз използвах бамбукови, които могат да се намерят във всеки супермаркет, но за да ги смести в кутийката се наложи да ги срежа на две, защото бяха прекалено дълги. Започвам с нарязването на франзела на малки парчета, може да се използва и най-обикновен хляб или такъв, който отговаря на твоите предпочитания. Започвам да нареждам продуктите в реда, който ми хареса, първо за спарченце хляб, домат, кашкавал, маслинка, филе и завършвам с марулка. Могат да се направят и шишчета с най-различни продукти, но в случая аз реших да се спра на третото, защото в кутийката ще сложа и допълнителни неща, като ядки и плодове. Хубавото на нея е, че може безпроблемно да отделя храните. Ето, например, шишчетата сега ще бъдат много добре изолирани от продуктите, които ще добавя, защото има капак, благодарение на който те няма да се смесят и разпилеят. Реших да добавя и ядки, защото са изключително полезни за мозъка и нервната система. И тъй като все още съм на вълна шишчета, реших да си направя и плодови такива и да запълня кутийката на макс. Нищо кой знае колко сложно не правя, просто редувам парчета банан с праскова. Всичко тук е въпрос на въображение и предпочитания, а ти можеш да добавиш диня, грозде или пък нещо друго по твой вкус. След като съм готова и с плодовите шишчета, ги слагам в кутията и вече съм готова да посрещна деня без никакъв глад. Тази храна на мен ми е предостатъчна не само за обяда, но и за след това и смятам, че би била много подходяща и за ходещите на занималния. Настана супер много му харесаха шишчетата, но следващата рецепта в пъти повече го изкуши. Не съм много сигурна как точно се произнася, куесадия или куесадиля. Напишете ми по-долу в коментарите, ако вие знаете, но се получи изключително вкусно, така че ви предлагам да видим кои ще са необходимите продукти, за да си я направите.
Отново ще използвам продукти, които не само че имам налични, но и Стан харесва. По принцип не бих добавила боб, но тъй като Стан беше гладен, реших да му угодя. След кратка проверка в нета, установих, че е правилно да се каже кесадия и за нея ще използвам тортиля. Върху едната и половина нареждам филе, кашкавал, маслинки, царевичка и боб. След което с другата я покривам и е време да костюмизираме рецептата за кесадия, така че да стане бърза и лесна. Направеното до тук поставям в микроволнова фурна за време, докато се разтопи кашкавала, а ако искаш да си направиш оригинална кесадия, ще трябва да се въоръжиш с време и да изпечеш всичко това във фурна до образуването на коричка. Междувременно, докато чаках, реших да добавя краставица и моркова в кутийката, които нарязвам на лентички по ето този начин, след което добавям и бяло грозде. Остана ми единствено да добавя и по-бързата версия на кесадия, като тук можеш да я сложиш и в фолио, което ще поддържа температурата и за по-дълго време. Последната рецепта е супер елементарна и за нея ще ви трябват не повече от 3 минути. Този плодов сандвич може да се окаже невероятно изкушение не само за мен и за вас, но и за всичките ви съученици. Подобна рецепта направих и в видеото ми с бързи и лесни закуски за училище, но този път реших да използвам течен шоколад, бадеми и ябълки. Преди обаче да премина към каквото и да било, в едно пликче изсипвам ядките и с чаша ги натрошавам по ето този начин. Сега идва ред и да отрежа двете страни на плодовия сандвич, като се старая самите резини да са с нормална дебелина и ето по този начин трябва да изглеждат двете страни. Следва любимата част на всички, в която се омазваме с нутела и си търсим извинения, за да си хапнем повече от шоколадовото изкушение. Обърни внимание, че намазвам само едната страна на ябълката, а върху шоколада поръсвам с вече натрошените ядки. Остана ми единствено да сложа върху направеното до тук и другата страна на ябълката и да добавя клечка зъби в средата, като по този начин ще предотврати разпадането на получения сандвич. И така, това бяха всички мои предложения за вас за обяд в училище и се надявам да съм ви дала идеи и да съм помогнала на тези от вас, които са си мислили, че е много трудно да се направи по-добрия избор с храната, особено когато имаме бързо ежедневие и сме много ангажирани. Ако искате да правя още такива видеа, настъкайте лайк бутона и се абонирайте за канала ми. Тъй като все още сме на вълна отново на училище, вижте видеото, което направихме в канала на Fashion Junkies, където заедно с Стан и Гери взехме най-бюджетния и готин аутфит за първия учебен ден. А сега дойде ред и да ви разкрия кои са тези три града, с които удължаваме нашето турне. И това са Велико Търново, Сливен и Кърджали, където ще бъдем съответно на 22, 23 и 24 септември. Началните часове и адресите на магазините на Office One Superstore, където ще се проведат тези събития, ще бъдат описани в описанието и ще ги виждате ето тук на екрана. А в самите офиси ще може да си закупите тетрадки, където получавате и талон за отстъпка. Така че ще се радвам да се видим, да се запознаем, да се снимаме и да си поговорим. Поканени също така и тези от вас, които живеят в близост до местата, които ще посетим. И мисля, че това беше всичко за това видео. Благодаря ви, че гледахте. От тук можете да си поръчате тетрадката ми, от тук да се абонирате за канала ми, от тук да видите последното видео в Fashion Junkies, а от тук да видите последните ми петъчни творения, които пуснах малко по-рано тази седмица. Чао от мен и до скоро!